Здравейте с измарената емисия по света и у нас. Очакваме всеки момент да включим изявленията на представителите на Продължаваме промяната, които бяха на консултация с БСП за България за съставяне на правителство в рамките на този парламент. Знаете, че президент Румен Радев даде третият мандат на БСП за България за съставяне на кабинет. Малко по-рано те заявиха, че са готови да работят за съставяне на правителство. Какво имат да кажат след консултациите от Продължаваме промяната? Нека да чуем. Докато изчакваме да се подготвят от Продължаваме промяната след консултациите между БСП за България, Кирил Петков, Асен Василев, очакваме ги. Нека да ги чуем. Много добри разговори с БСП. Това, което се разбрахме, е, че ще използваме вече изработената програма като основа за разговорите от тук нататък. Единственото условие, което ние поставихме, е да сме сигурни, че има работещо антикорупционно мнозинство в парламента, което да се докаже, като по време на преговорите се приеме закона за КПКОНПИ и се избере господин Рашков за шеф на Комисията за противодействие на корупцията. От тук нататък БСП водят разговорите с всички останали партньори и ще ни държат информирани. Благодаря. Господин Василев, не сме обсъждали кой да е премиер или каквито и да е постове, структура, състав на Министерски съвет. Първо трябва да видим, че има работещо парламентарно мнозинство против корупцията. Това е въпрос на мандатоносителя, как ще се сглоби мнозинство, така че да бъде прият закона за КПКОНПИ и да бъде избран господин Рашков за ръководител на тази комисия. Готов ли сте да предложите премиери от вашата политическа сила? Това трябва да бъде обсъдено с изпълнителния националния съвет, но Продължаваме промяната, когато стигнем до този момент. За момента не сме там. Господин Василев, по думите на Георги си... Извинете, не чух. Не сме обсъждали варианти. Господин Василев, по думите на Георги Свиленски, днес в Победнете го е заявил, Георги Свиленски, че в тази програма, която вие визирате, е заложена възстановяване на отношенията с Русия и преговори с Газпром. Как ще... Това не бяха ли червени линии за вас? Ние и в момента имаме договор с Газпром, който Газпром не изпълнява. Ако Газпром започне да изпълнява договора, това, разбира се, трябва да бъде обсъдено от състав на Министерски съвет. А господин... Да. Нотата да се изтегли. Отношенията с Руската федерация и към ден днешен също не са прекъснати. Има руско посолство в София и българско посолство в Москва. Благодаря ви. Господин Василев, а как ще разговаряте с Има такъв народ? Видяхте изявленията след консултациите на Продължаваме промяната с БСП за България за съставяне на кабинет в рамките на този парламент. Основа за разговорите според Асен Василев остава програмата, която е заложена до този момент и която е одобрена от трите партии. Условия обаче има за това да влезе закона за КПКОНПИ и шеф да бъде Рашков. Не са обсъждани имена за премиер или за постове. Това може да се случи едва когато стане ясно, че има наистина пълно мнозинство. Ако има следващи преговори с останалите партии от четворната коалиция, с които БСП за България заяви желание да се консултира, ще ви ги покажем наживо. Останете с програмата на Българската национална телевизия.